Kraj, gde je to? Najze dolga. Ajde, Mario! Ajde, kamerice! Daj na se! Daj pak, radi, gore, radi gore, da produži.
ти отвори ръцете, ти го путаш пак. Гого, ела да го стъпи към Алек, гледай там, гледай, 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 Абе, дай му една, де се как ти го отдаваш на линия кредитирам те, хом, гледай, не му, хом, да гледай! Отри ли? Да, камаради! Але, каче горе, първа! Камаради е цитре, не е удар, да, вече е много далече. Мисли, е, как ти го стоиш, това му отдава, ако справи ти му отдаваш там. Елементарно, дай назад. Мисли, але, ти е назад. Маша, ти ме, браво! Thank you.
mora polega kaši, da se pomeneš. Ali! Ale Biko! Prota, Biki! Ale Tiko! Bravo! Dam, Janko, povedija! Povedija, ne prve i sam si! Pavilno je udara, ma možda je povedeš! Neko vutre! Janko, vete vutre! Go, ususto! Kristijane, stop! Kristijane, stop! Павка плотно, Кристиан, ще купи в Риве! Трети му стоп! Да, е, Кристиан, бе, момче! Браво, Бори! Имай, Павелане! Я ще ти говорим, ако му че, ако не е пред тебе, я ще ти говорим, ако не е пред тебе, я ще ти говорим, добре, стана. Защото виж, че всеки път е рикът там. Е така стой. Готови за първа, Гогич, Кристиане, готови! Стой!